Мона госпожа. Ох, много ти благодаря. Какво става, не? Извън правилата, както винаги. Ало, шефе. Ало, кажи е легенд. Що е, що съм? Имаме картица. Две минутки съм при вас. Две минутки, да. Ай. Коса, липсват пари. Знам кой е предателят. Кой? Ексклюзивно от място на събитието. Човека, който спечели националната лотария, Стоян Пенев. Жив Пенев, може ли едно интервю? Може ли съм едно интервю? Много ви моля. Много ви моля, какво ще да правите с принца за Жив Пенев? Моля ви. Това не е по-малко. Що там е? Нямате ли да кажете за нашите зрители? Идете така, може ли се? Добре, ай, кажи, ма нямам бре, ай. Кажете само на нашите зрители, какво ще направите с вашата нова качалба? Значи, първо ще купя басейн, после ще купя джакузи, това ще купя къща, това ще купя цял хавайс. Доли! Господин Гарчов съм. Бизнесмен. Отворих една фирма за розово масло преди 2 години. Подписах едно договорче. Нещата не се получиха. Господине, нали ви е ясно, че договорче не се подписва тук така? Колега. Я да го видим, бе. Да, още тук в първа клауза виждам, че вашият кредитор директно става съсобственик на фирмата още след учредяването. Какво е клауза?
Анявасия, Вилия! Маши, маши! Не? Сделката пропадна! И сега какво? Ивентът за 300 човека отпада ли? Ами колежки, в такъв случай и заплатите отпадат. Добър лево. Не съм много напред на бедна съм на двамата му и мисля да има кръвното изпишете нещо. А колесторола как е? Аналогин, че едно искаш ли? Аналогин? А доктор Муджев тук ли е? Колега! Колеж, какво става? Пациентът има атеросклероза. А, атеросклероза ли? Чай, сега ще померим кръвното. Бъй, 187-120. Е, сега ще правим нещата. Колега, шо? А, заповядайте на леглото. Нека да бъдете направили една екстрес маса с новия клиент, поставен от София. Ама, няма да полинете? Не, само удоволствие ще има. И как се чувствате през изминалата седмица? Никаква промяна. Върнахме 10-то ми интервю за работа. Пълно отчаяние. Тебе как беше? Как? Никакво бъдеще не виждам аз. Тая диплома не знам за какво ме. Международни икономически отношения. Преди 5 години е много хубава специалност, ама да дойде сега да видят колко е хубава. Няма да се притеснявате, винаги може да напишем някоя рецепта. Успяваш ли? Мисля, че се получава. При теб как е? Yes. Мисля, че успявам.